Абе ти добре ли си бе, тия работа? Как ще го кръстиме? Версачи. Здравейте, дами и господа! В момента се намираме в Благоевград. Какво правим в Благоевград? Не, аз какво правя в Благоевград? Това е Еми, не въпрос. знам. И аз дори не знам, в момента съм буквално на творчески природ. На теб точно трябва да ти задам един въпрос. Добре. Разбрах, че ти имаш от някъде гадже. Да, Гаджето ти пие ли таф? да. Да му го вечериш специално от мене. Как се казва? Добре. Александър. Александър, какво хубаво. Има ли Александровци, да пишат в коментарите, аз съм Александър и аз ще ги почерпя всичките с таф. А ако има Александри, ще им дам и роза и таф, защото съм джентълмен. Ти как се казваш? Габриела. О, Габи Габриела. Ела. Ти си. Габи Габриела. Ау, много е таф. Добре, чемке. Слушай са. Имам специално предизвикателство за теб, защото сега в момента имаш един таф, обаче той е за гаджето ти, не е за теб. Добре. Не го отваряй. Искам да звъннеш на гаджето ти. Добре. Той на колко годинки е? На 19. Топ му е. Искам да му звънеш и да кажеш, че вече е баща. Добре. Айде. Ало? Да. Трябва да ти кажа нещо, обаче не се стряскай, нали? Може би съм бременна. Абе ти добре ли си бе, тия работа? Не, тук сме с теб и сега и просто, не знам, реших да си направя един тест и просто си излезе. Ако искаш, ще ти го изпрата. Това пак е сега, както ми направи на 1 април, къде си ходил да го правиш този тест, който пълнолетна и нямаш пари да си купиш този тест. Имам си. Добре, брат. Да, бременна съм, ще ставаш баща. Еми, целта, радвам. Как ще го кръстиме? Версачи. Как? Версачи. Добре, нежно име. Специални поздрави за бебето Версаче. Бебето Версаче и то ще пие таф, аз съм сигурна. Сигурно. Нямам думи. Заповядай. Мерси. Габи, кои са най-добрите? Кои са най-добрите? Таф.